След 9.30 гледате сутрешния блок на телевизия Европа. Сега продължаваме с едно изключително интересно цветно събитие. Над 1000 изпълнители взимат участие в един от най-големите фолклорни събори у нас, Църногорския. Той се провежда в близост до село Гигинци, близо до Брезник. Камелия Колева е там и ще ни разкаже повече. Ками, добро утро! Добро утро, Неда! Добро утро на нашите зрители и слушатели! Днес е втория ден от Църногорския събор в сърцето на Кралово. Тук прииждат хора от цялата страна, защото събитието наистина е много интересно. Аз се намирам в двора на Гигинския манастир, където сега ще ви покажем много интересни неща от църковната култура. Започваме с Румен Димитров, резбар, който ще ни разкаже за печатите за хляб. Нещо, което много хора са се чудили всъщност как се получава, виждаме го на обредни хлябове, на обредни пити. Разкажете ни малко за тези печати. Печата, класическия печат за хляб, се нарича просвора и представлява ето това нещо, просворник, с който се изработва просвората. Представяме различни технологии за изработване на просвората и различни варианти на дървени хлебни печати, с които и в ежедневието, и в ритуалите, особено когато в християнството трябва да се отиде към Евхаристията, се ползват просвората. Всъщност тези хлебни печати днес всички посетители, които желаят, могат да си ги купят готови и да си ги използват у дома, когато си правят такива хлябове. А всъщност интересно и любопитно е, че може да си ги приготвим и сами. Има обаче в църковния канон точно определен начин, по който се прави това. Кажете ни как. Да, най-често или поне начина, по който аз изработвам просвората, е с парено тесто, което е малко особена технология, но сега интернет позволява на хората да прочитат, да видят конкретни рецепти. Аз всъщност изработвам самите хлебни печати и показвам как се използва технологията на използване на хлебния печат. И това са различни модели, които съм ги събирал от етнографски сбирки, от антикварни магазини съм гледал стари образци, така че това е една традиция, която така я има в България. Смятам, че ще бъде интересно за всеки посетител да се научи да приготвя коледната питка с кръстния знак, да прави обредни и ритуални хлябове. Интересно, наистина, вие може и да разкажете и да покажете. Благодаря ви. Ние продължаваме към следващото много интересно място. Отец Михаил Станкович ще ни покаже и ще ни разкаже как се изработват тези гривнички, ги наричаме ние, но всъщност те имат друго име, купуваме си ги от всяка църква, те са осветени, имат много интересен начин обаче на изработване. Как се наричат всъщност? Самите тези гривнички, както вие казахте, се наричат молитвени броеници. Те се ползват в християнството още почти от първи векове. Историята за самите броеници е така, на преданието сочи, че един монах, когато искал да се моли, но тъй като е искал тези молитви да отброява по някакъв начин, е връзвал възли на някакво въже, но тъй като дявола е бил против неговата молитва, е отвързвал въжето му и той не е успявал. До един момент, когато ангел, Господ изпраща ангел, който му показва начина по какъв да плете броеница, за да не може дявол да отвърже, тъй като в нея са вплетени 7 кръста. Това ли е всъщност начина, по който се плете? Да. Всъщност вие ни показвате в момента на живо. Всяка броеница се изплита, всяко заплитане е от 7 кръста. Да, всяко заплитането е от 7 кръста, а броеницата сама по себе си има така топчета, които са на брой 12 по числото на апостолите, 33 по числото на годините на земния живот на нашия Господ Исус Христос, 100 и 300. Ние тук виждаме малките броеници и един така кръст, изплетен по същия начин, топчета в вид на кръст изплетени. Броеницата се използва не за аксесуар, който в ежедневието да я носим, тя се изплита с молитва. Плетещия броеница се моли с
молитвата на Господ Исус Христос, Господ Исус е Христе, Сине Божий, помилвай ме грешния, и тя служи за молитва. Това наистина е много интересно. Да. Аз ви благодаря. Днес и утре всъщност се провежда Църногорския събор в сърцето на Гралово. Всички посетители, за които има осигурен огромен безплатен паркинг, входа също е безплатен, могат да дойдат тук и в двора на манастира, където да се срещнат с отец Михаил Станкович, да научат интересната история на броениците, на молитвените броеници и не само. Има наистина много интересни неща, богата фолклорна програма. Това е от мен, ние оставаме тук. Благодаря ти, Ками. Наистина любопитно включване. Важно да кажем накрая, че община Перник организира и допълнителен транспорт, който също може да закара желаещите към манастира днес и утре, когато е и финала на това събитие.